И докато съществуват тези наколенки, съпругът ви няма право да се оплаква, че го болят краката след работа. Запазете си видеото и нека ви покажа защо. Това са премиум наколенките на Milwaukee, които отпред са супер здрави, но са със специална технология, която предпазва повърхностите от нараняване. Имат си регулируеми еластични каишки и не, това, че са твърди отвън, не означава, че ще са ви супер неудобни, защото отвътре са направени с пяна с висока плътност и гел зона. Този модел е Hard Cup и отново с по-твърда външна част, която е по-подходяща, ако работите върху неравни повърхности. Не оставят следи и не надраскват, а отвътре са с гел зона и пяна и се регулират много удобно чрез каишките. Тези са с подложки от пяна и стабилна гумирана основа и са по-гъвкави, така че ако сте сгафили нещо вкъщи, най-вероятно няма да ви спасят от ударите на жена ви, но пък са изключително леки и ще ви предпазят от боклуци и влага. Ето един модел на DeWalt с високо издръжлива външна част и вътрешна част с неопренова пяна и технология, която намалява натиска върху коляното. Всички модели са с регулируеми каишки, което улеснява слагането им. Тези са на марката Irwin, като външната капачка е назъбена, за да не се плъзгат, но и не оставят следи, а вътре са с перфориран неопрен, като позволяват на крака да диша и да не се изпотява, а чрез допълнителните подложки може да регулирате плътно прилягане по крака. Последвайте ни за още интересни предложения и ни напишете в коментарите какво мислите за тези модели и вие коя марка използвате.